Фермерите все повече се опитват да заменят основните си култури с някоя допълнителна, която да им носи висок приход. През последните години се наблюдава тенденция на увеличаване на площите с сухи бобови култури в цялата страна. През 2017 година те са с близо 3 пъти повече спрямо предходната, като това се дължи основно на рекултираните площи с нахут. Нивите с тази култура в Добричко се увеличиха поне 10-кратно спрямо миналата година и за настоящата кампания надхвърлят 71 000 декара, съобщават от областната служба по земеделие. Площи на нахута се увеличиха много рязко, заведнъж. Явно пазарната ниша е доста добра, главно за износ. Но сортовете, които се сеят, са вносни и не са регистрирани у нас. За предходната кампания стопаните в Добруджа са прибрали по 300 кг от декар нахут с изкупна цена около 1700 лева на тон. Некачествените семена или смесването на различни сортове може да им изиграе лоша шега, коментират специалисти от търговските компании. От Добруджанския земеделски институт са рестартирали заготовките на два свои сорта заради повишеното търсене – Балкан и Прогрес. Ако този интерес бъде запазени за следващата година, защото знаем стихийността на нашето производство като цяло. И те наречената хубава приказка интереса клати феса. За следващата година ще имаме известни количества от тези два сорта, които смея да твърдя, че превъзхождат това, което се гледа в момента на полето. Прибирането на реколтата от нахут тази година малко закъснява заради дъждовете. Повторната му вегетация, предизвикана от валежите обаче, няма да се отрази съществено на добива, ако стопаните вкарат хербицид за зреене, споделя професор Киряков. Нормалният среден добив е 200-250 кг от декар. Очаква се обаче пренасищане на пазара в Азия и Близкия изток, където основно се изнася българския нахут, защото и в съседна Турция тази година има многократно увеличение на посевите. Фирма Свет. Продажба и сервис на пожарогасители. Изграждане и поддръжка на системи за пожароизвестяване. Повече информация на svet-bg.com и на телефон 0888 38 45 21.